Поначало, когато говорим за лятото, повечето рискове от страна на ушите са свързани с така нареченото външно ухо. Защото ушната кал има свойствата на гъбичка. Сюнгер, си представете, да поема влага и да набъбва. Изведнъж ушите са като затапени, рязко намалява слуха, собственият глас почва да кънти, а ако човек в това състояние реши да се гмурне, се получава едно много неприятно усещане за налягане в ушите. Ако все пак се появят основните признаци на развитието на едно гъбично заболяване на ушния канал, наречено за по-любознателните, да кажем, отомикоза, трябва да се знае, че то започва най-напред с сърбеж. Силен сърбеж, който няма как да бъде потиснат, компенсиран с разчесване, може да доведе и до развитието пък на друго често и много характерно и бих казал най-неприятното заболяване на външното ухо, на ушния канал за лятото. Това е дифузния външен отит или възпаление на кожата на ушния канал, което пък от друга страна може, освен болката, да доведе и до намаление на слуха. Един вид като чукане, пулсираща болка, много силна, се усеща, което при децата наистина вгорчава цялата семейна почивка. Между другото, важно е да отбележа, че има такива средства, такива капки за уши, които могат да помогнат при всички досега изброени тревожни неприятности. Веднага мога да кажа, че много подходящ препарат с сребърни и медни наночастици, които имат всички тия свойства, за които говорих, е Колдисеп Nanosilver, разтвора за уши. Това са колоидни разтвори с сребърни нанокристали, които освен, че имат противомикробно, както казваме ние, антисептично действие, но за разлика от антибиотиците имат върху целия спектър от микроорганизми, които могат да ни връхлетят. Било то гъбички, бактерии, дори и вируси. Няма привикване, няма резистентност, почти изключена алергия и спокойно родителите могат да разчитат на такива капки с колоидно сребро,